Добър вечер. Много сте ми смешни, много сте ми елементарни. Кой е този Зевс, където в Монако сте го провъзгласили за билионер, бе? Зевс в Монако провъзгласен за билионер. Аз познавам един човек, който като ме нареди да ме заключат, за Валю говоря, ми искаше милион, къща в Монако ми искаше. Валю, пак ли ти, бе? Пак ли ти, бе? Що така му отвръщаваш, бе, човек? Нали знаеш, че ти и то Станислав сте затворници? Изнудвате хората, лъжете хората, плашите хората. Станислав Станиславов, чакай как беше това? Станислав Боюклийски, Валентин Огнянов Христов. Що си такъв буклук, бе, Валю? Заедно с жена ти Калина Христова. Аз не съм ти жена на тебе. Ти не си ми никакъв. Преди време, че съм имала връзка с тебе, какво значение има? И се възползваш. Ти ли го обяви този Зевс в Монако за билионер? Значи ти или Станислав се смятате за никакви Зевсове? Никакви богове. Валю, ти на времето ги отвличаше на пътя. Какво ли не правиш? Вие до миналата година с това другия бяхте в затвора. Връзката ви каква е на вас? Тая Петрова чукахте като малумна, една психоложка. Пак от тия Петрови. И докъде? Защото една друга Петрова на Боби Михайлов жена. Дали не навързвам нещата? Дали не ги навързвам? Що ви правите някакви ментета, някакви курви ментета, се представляват за Ива Дианова Йенсен за мене. Дъщеря ми Иванина Йенсен 3 годинки и половина. А мене ме правите, че аз съм Иванина. Майка ти буклук да иба нещастен. Що се мазнеш ти с дрога на тоя на оня, като ти не разполагаш с нищо? Ако аз не съм нещо да се плати, ти си за никъде. Кажи го и на Марков, кажи го и на Радев, защото на Радев му знам го на какво е. И Марков го знам на какво е. А па то Михайлов, той път да се разкара, нито ми е продуцент, нито ми е някакъв. За последния път му казвам, да ми изкара видеото от Together, не желая повече да се излъчва никъде. Нито в ничия земя, нито където и да било. От утре почвам с жалбите официално. Така, няма малко на английски. I was speaking right now in Bulgaria for this parasites, what I have in Bulgaria, that they make my life not good. Congratulations, Mr. Trump. I'm the Flow from Bulgaria. I don't like that you speak with Mikhailov, Ivalin Mikhailov. Some from the government like Peevsky and Borisov, there's nobody for me. I don't have contact with these people. They just hacked my profile and they contact with my fans and they say that have something with me. They don't have nothing with me. They only steal from me and they must give me back very much money. Very much money. Can you please do something that people stop? If you want that we have in the future something in common. If not, for me it's okay. I hope you translate that before what I have said with the names and everything.